Дай! Газарските. Голямо си газе, Петре. Голям съм газе, тук чайника. Я гледай пъпката, каква е станала. Барбата ви е да имитирате тубата. Хубаво, ай ще вземем това от тука и ще сложиме тука това на трети ми. Добро утро. Добро утро, Макс. Добро утро. Макс, направо си много готин алкач. Малко залита. Макс! Гошата ви не е нормално. Бебе! Влака идва оттам, аз го чувам оттам. Идей баратал. Опа. Идей баратал. Опа. Идей баратал. Явор от Банкя. Шкляки, мави. Аз съм Дато Магията, здравейте YouTube. Здравей, YouTube! Аз съм днешния канал. Не вика, Тос Изуда. Искам да слушам малко музика. Като във влака. Да слушам шансон. Да пусна шансон на тези дъртаци, дето казват, и те ще се изкефят. Значи, кажи нещо за ютуба на Явор. Аз съм новия канал. Аз съм днешния канал. Аз съм тур... Аз съм Дато. Какво казвам? Много ли ще да бъде роботско, ако си сложиш едни очила за виртуална реалност и една камера за тебе и през очилата за виртуална реалност да се гледаш на third person. Защото и ще бъде според мен, Самуил би го правил постоянно. Нали, Apple Vision може да се прави такова нещо вече. Мисля, че има такива опции. Той е бахти роботското. За чипираните. Гошо, аз мисля да си направя наистина един екзоскелет. Дълбоко. Ще направя един екзоскелет и ще мога да нося 100 кг на гърба си. Като в нас игра с бебето в буркан. Яворе от епопея на забравените. Яворе в кръга мисля, ние сме в Бермудския триъгълник. Има голяма разлика. О, и айпад. Ръба си Мави. Мави, ние тръгнахме от ей там. О, то с баши изсигни. Дискретност. Дискретност става. Бермудския триъгълник на смъртта. Гошо, трябваше вчера да повърна в автобуса. Не, много ми се спеш тогава. Заслона вижда ли са, бе? Той не е ли заслона, бе? Не се вижда, той е там надолу. В пътеката надолу. Това е къща ми. Аха. Послагах с дедо ми. Така. Беше от 2010-та. Кога Цяло има изолация Да. на газ, Да. газификация. Аха. Има 5G, антена, булса такова. Добре, Яворе, според тебе чипиран ли си? Кажи си, да така е, приятел, моят вер в ония ден се качи горе. Приятел, само минавам през скалите и гледам Приятелят ти ли? Що е? Кукаче. Викам... Явор току-що позна стерео, че е гей. Има приятел. Ладно, вече какво рони играе. Араба си! Ръба си Явор. Явор, гледай, пиш с кучките. Кой е гриднала? Тя не стескаме, Явор, Ромко. Даже не има. Как са катерищи с една ръка, е? Май ще се покясва днеска. После Ушкато и Бегория. Явка? То на колко километра? Може ме скеф всяко се пецепим. Ще ви забавя. Хеликоптера ще дойде за нас това. Вижда ли се екранчето? Да, там сте в кадър. Фантастико Банкия какаовия крем. Забранена музика.
тези купички. Яко залюляват. Чай ще отсъхна. Как е? Да нищо не би. На вода, то сигурно си водница. На мляко. Мак ще бира с мляко. Таман за отрезняване. Айпа дегазация. Баш на мляко би. Наистина баш на мляко. Гата. Ставай. Иначе гъбата.